Здравейте хора, аз съм Дени и днес тук съм с Рали. И днес ще правим йога чалендж. И снимките ще ви ги показвам ето там на компютъра. И така, нека да започваме. Първата снимка ще бъде ето тази. Първото упражнение. И така, Рали, вмести се. Така. Значи аз трябва да броим, да се задържим поне 3 секунди, за да отчетем точка. 1, 2, 3. Има една точка. Добре, преминаваме към другото упражнение, което ще бъде ето това. И така, нека да започваме. Рали, ти ще бъдеш отдолу, нали? Да. Добре. Така, срещу камерата. Значи е така трябва да стане. Така. Но срещу камерата. Не така да може да ни Добре. види опакова. Значи ти както си така, аз трябва да сложа ръцете. Едно. Две. Три. Още една точка. Следващото упражнение е ето това. Ето това маничкото. Да. Добре, хайде. Да започва. Рали е отдолу, както винаги. Не, аз ще бъда отдолу. Добре. Защото... Не така, на опак. Не е така. Ма така не може да ни видят. Добре, хайде. Чакай. Едно, две, три. Добре, държахме. Така, другото упражнение ще бъде ето това. Тъй като тук показват на снимката 3, ние сме 2, ще го направим с 2. И Рали, ти ще бъдеш отдолу. Да, малко. Добре. Едно, две, три. Добре, трета точка. Така. Следващото упражнение е ето това в Маничкото малкото... горе. Да. И нека да започваме. Така. Значи... Добре. Рали трябва да бъде с изправени крака. И аз трябва... Добре, първо ще го направим с ръце. Айде, раз и два. Добре, ще го направим там, защото... Да, няма как иначе. Добре, Чакайте, сега ще ви покажем от другата страна. Ще преместим. Така, хора, съжалявам, но ще се прибивам иначе. И да. Ай. Добре, първо. Така. Както е Рали, ще се опитам некак си. Така. Добре. Така. Някак първо ще се засилим. Едно, две, три. Браво! Сега пак ще трябва да го преместим. Да. Мести табуретката. Така, хора. Другото упражнение ще бъде ето това. Добре? Айде. Така. Значи Рали ще бъде отдолу. Значи, малко по-назад си опани краката. Така. Давай. Трябва да сме тук. Едно, две, три. Ау! Добре. Петата точка. Или шестата. Добре. Докато Рали го намести, аз ще свина вода. Това е другото.
Нека започнем. Пия от бурканче. Пия от буркан, защото нас Рали ни мързеше да идем до шкафа да си вземем чаша или шише. Хайде да започваме. С единия крак, значи. Тя му Аз двата да крака. го преместим. Така, зрители, и малко приятели ще изчакате, за да преместим това, защото пак няма как, защото пак ще се преместим. Значи трябва да си опънеш краката. Маневата е малко тук. Така. Значи трябва да се хванеш. 3 от 3! Добре, приятели! Добре, стана 7 или 6 точка. Вече не помня. Добре, сега ще ви покажем и предпоследното упражнение. Да, това ще бъде предпоследното. И, значи, добре, от тук вече ще може. Хайде. Така. Уау. Чакай. Чакай, ти си зад мен. Така. Ти си зад... Не, ти си зад мен. Чакай да вдигнем малко. Добре, аз съм отпред. Така, значи, така. Ти си на коя страна е по-удобно? Дай пак, защото забравяхме да броим до 3. Чакай, дигни го още маничко. Добре. Хайде. Така. Значи, с този. Значи, една, и 3. Не, пак ще да На го другата направим. страна. Да. Аз дигам този крак, ти дигаш този. Раз, и 2, и 3, и... Айде. Не стана, съжалявам. Да, дай пак. Айде пак да се опитаме. Последен път. Но? Значи така. 1, 2, 3. Не става. Последен път обещавам. 2, 1, 2, 3. Не става. Ох, добре, това няма как да го направим. И последно. И последното упражнение ще бъде ето това. Не знам как ще го направим, но Опитаме. ще се опитаме. Ох, Рали, ти ще бъдеш отдолу. Направи го срещу камера. Така, също камера. Добре, дай. Значи, така. И аз трябва да ти седна на крак... Сближи си малко краката. Сближи си краката. Давай, така. Абе, сближи си. Ама няма как. Не, Така трябва. Гледай там. Добре. Значи така. Ама трябва да дойдеш по-близко. Давай. Ела по-близко. Не мога по-близко. Ох, жено. Кажи ми се. Добре. 1, 2, 3 И това беше от нас, нас. приятели. Дано ви е харесало. Харесайте клипа, абонирайте се и до скоро!